Здравейте, започва Денят на живо. Ето и темите в предаването. Главният прокурор и правосъдният министър в задочен спор. Христо Иванов поиска да се закрие военния съд заради безобразията в него. Обвинител номер едно обяви изказването за противоконституционно. Строежът на Турски поток започва в Черно море през юли. Това обяви руският министър на енергетиката Александър Новак. България поиска интерконекторната връзка с Гърция да е 8 пъти по-голяма от първоначално предвидената. Откъде да чакаме газа? Бившият посланик Москва Илиан Василев. Германия иска Гърция да остане в еврозоната. МВФ и финансовите министри на Европа търсят днес изход за южната ни съседка, а премиерът Ципрас замина за Москва. За знаците на Европа и за избора на Гърция, говори икономиста Йоаким Каламарис. Главният прокурор и правосъдният министър заговориха за книги. Христо Иванов обяви по време на правителственото заседание, че във военните магистратури са абсолютно излишни и за тях може да се напише роман. Сотир Цацаров определи изказването на министъра като противоконституционно и пожела да прочете романът, който Христо Иванов може да напише. Правосъдният министър отговори и на това и обеща да предостави на обвинител номер едно книгата с разкази за военното правосъдие. Проблемът с магистратите под пагон беше засегнат по инициатива на Бойко Борисов на правителственото заседание вчера заради повдигнатите обвинения срещу генерал Димитър Шивиков, който обвиняем за престъпно използване на труда на подчинени военнослужещи. Това автоматично доведе до отнемането на допуска му до класифицирана информация, което пък на свой ред го принуди да подаде рапорт за напускане на армията. Затова премиерът препоръча да се помисли как да се промени законът, така че да не ти отнемат достъп до информация, ако те разследват. Спорна промяна, която обаче не се обсъжда в момента, тъй като диалогът между правосъдния министър и главния прокурор се оказа по-важен. Чуйте изказването на Цацаров. Главният прокурор подчерта, че съществуването на военна прокуратура е визирано в Конституцията и Министерския съвет не е мястото, където ще се закриват прокуратури и се обсъждат досъдебни производства. Съществуването на военните съдилища и военните прокуратури е визирано в Конституцията. Не е мястото, казах, Министерския съвет, където това се решава. Бих казал и още нещо. Редно бе, когато се обсъждаше проблема с редуцирането и изнатовареността на военните прокуратури и съдилища, такова становище да бъде изказано. Такова становище не бе изказано. Министърът не присъства на заседанието на Висшия съдебен съвет, а нямаше и писмено негово становище. Да чета, че за безобразията на военната прокуратура може да се напише роман, честно казано, за мен ще е много интересно да си го купя този роман, написан от министъра. Най-вероятно той ще се умее да го напише. А какво провокира тая негова атака точно към мен? Защо питате мене? Питайте него. Не е моя работа да се обяснявам, аз просто ще си купя роман. Досъдебни производства, включително водени и от военната прокуратура и тяхната съдба, никога няма да бъдат решавани на заседание на Министерски съвет. Просто защото такава е нормалната практика в една демократична държава. Решаващите органи са други. Всеки има право на изявление, включително и по отношение съдбата на военните съдилища и военните прокуратури. Всеки има право на мнение, но не бива да забравяме, че решаващите органи в една демократична държава не са органите на изпълнителната власт и място, откъдето се раздават присъди и се отчитат работата на органите на военното правораздаване, въобще не е Министерския съвет. Изнесените данни за хиляди военнослужащи, които са обвинени, категорично не отговарят на истината. Съветвам министърът на отбраната да потърси съответната статистика или дори да се справи с няколко интернет страници на органи на съдебната власт. Цацаров опроверга и данните, изнесени от военния министър Николай Ненчев за хиляди военнослужащи, които били обвинени. Главният прокурор беше категоричен, че това твърдение не отговаря на истината. Цацаров коментира и протестите, които продължават вече няколко дни в столичния квартал Орландовци. Аз мисля, че имате съвсем ясното убеждение и информация, че за всичко, което е отправено към прокуратурата, тя реагира незабавно, както по случаите Гърмен, така и по случаите Орландовци. И по двата случая бих призовал към следното. На първо място, в съвсем краткосрочен план, да се продължат усилията именно за
овладяване на обществения ред и за подкрепа усилията на полицията. Използвам случай, използвам присъствието вашето на камерите, на микрофоните, за да кажа, че държавата трябва да благодари на полицейските служители за труда им. По въпроса за военните магистрати, в крайна сметка на заседанието на Висшия съдебен съвет Цацаров и Иванов се разбраха, като се оказа, че и двамата не са имали предвид точно това, което са казали. Няма да има гратисен период за Гърция при погасяването на дълговете към Международния валутен фонд и Гърция задължително трябва да извърши плащането на 30 юни. В противен случай тя ще бъде обявена в неплатежоспособност, заяви ръководителката на фонда Кристин Лагард, цитиран от Франс Прес. Днес министрите на финансите на еврозоната, както и Международния валутен фонд, се срещат в Люксембург в рамките на съвещание на еврогрупата, за да обсъдят изход от кризата. Докато Европа размахва пръст на южната ни съседка, гръцкият премиер Алексис Ципрас и руският президент Владимир Путин се срещат в Москва. Очаква се, според медиите на юг, те да подпишат предварително споразумение за участието на Гърция в планираното продължение на газопровода Турски поток през територията на страната. В края на месеца Гърция трябва да изплати на МВФ 1,6 милиарда евро, след като обедини 4 по-ранни дължими вноски. Москва ли е спасението за Гърция? Икономистът Йоаким Каламари се при нас в студиото. Добър вечер, господин Каламари. Добър вечер, здравейте. Да започнем с това. Какво очаквате да се случи днес на съвещанието между МВФ и министрите на външните работи в Гърция? Смятате ли, че ще направят някакъв компромис и ще се съгласят с искането на правителството в Гърция да се запазят социалните придобивки и социалния пакет? Да, аз съм оптимист, че това ще се случи. Ще има единно решение от страната на министър на финанси, така че, на финансите, така че съм оптимист, това ще се получи резултат позитивен за гръцката економика, съответно за евроекономики, защото резултата от тази среща ще повлияе в цялата европейска економика, малко или много. Това е моята така прогноза за днешната среща. Като политик говорите. Казвате, че ще повлияе резултата на цялата економика в Евросъюза. Да, така твърди Гърция. Оказва се обаче, че кредиторите не са съгласни и казват, ние не сме готови на отстъпки. Няма да позволим Гърция да харчи така парите и няма да й разрешим да вземе още пари, защото... Да, кредиторите вършат тяхната мисия. Тяхната мисия дори даже не са лихвите. За тях, според мен, са главниците или главницата на целия кредит и по-бързо вземане на средствата, които според тях, нали, са дадени. И това е тяхната, както повторих, мисия, за да могат да взимат парите обратно. Въпросът тези пари, които и тези средства, които финансират на Гърция, къде отиват? Дали отиват в реалната економика или отиват за изплащане на техните лихви и главници? Това зависи от Гърция, нали? Гърция трябва да каже не, къде отиват тия пари. Не може да реши вече къде да вложи тези средства, при положение, че се има срокове, които трябва да изпълни изплащане на дадения кредит. Но тези хора и тези организации, които се заеха за да решат съдбата на гръцкия народ и съответно на гръцката страна, много добре знаят, че и разчитат в добрите дни на гръцката економика. Какво искам да кажа? Представете си нас, искаме да кандидатстваме за кредит. Никой няма да ни даде кредит, ако никаква институция няма да ни кредитира, ако не е обезпечена. И аз питам, преди 4 години, когато финансираха Гърция, те не са знаели какво се очаква. Тоест, да сме близо до фалит. Това е първият ми въпрос. И знаете, това не са само 3 институции или една фирма и 2 институции, бих казал, защото МВФ е фирма, частна при това, но те би трябвало да знаят при положение, че се заемат да спасят преди 4 години гръцката економика, а не да влошат с техните реформи, решения гръцката економика. Това са въпроси, които стоят без отговор. Едва ли обаче са длъжни да дадат отговор? Това, което те искат, е реформи. Ципрас готов ли на тези реформи? Казва, че ако той ги направи и се съгласи да го направи, народът ще го помете, защото не това е, което е обещал. И едната и друга страна, мисля, че играят ролята на ефтина демагогия и популизъм. Ще ви кажа защо.
реформите, които искат иска тройка от Гърция, са ненужни в момента. Вече са ненужни. Защото те са направени. Те са направени с предишното правителство на Самарас. Няма какво да се вземе повече нито от гръцките граждани, нито от държавния сектор. Говорим като оптимизация на работни места. Не, те казват 16% места. От брутния вътрешен продукт давате вие за пенсии. Това е много. Най-много от всички страни в Европа. Не може така. Казват ви, че трябва да го промените. Да, пенсиите са нещо, което е свято. А някой може да промени възнагражденията на хората, но не и пенсиите, защото тези хора, които очакват тези пенсии, те са платили точно за нивото, което днес трябва да получат. Бъдете съгласни с мен. Тук има логика, има и обяснение. Опитвам се да разбера къде ще постигнете компромиса и как ще бъде направена отстъпката, защото ето казва се, че Гърция не обича компромиса. Иска каквото и да се случи да изглежда като исторически триумф, а не като компромис. Не мисля. Ще го намерите? Не мисля, че имаме такива хора днес, които управляват политически съдбата на Гърция, които искат да изглеждат като Леонидас или като Велики Александър и да завоюват сериозно неща за финансовия, ако не исторически суверенитет на страната. Аз не живея в тази мисъл, да знаете. И съм много далече от тази така наречена реалност, че може да съществуват такива мазе политически днес. Те може да ги има, но не със сигурност не са в политическия живот на днесната Гърция. Утре, други ден може да се появят. И това е надеждата ни. Въпросът е, че аз дефинирам проблема в три елемента. Първият елемент е защо да дадеме, и гледам като кредитор вече, защо да дадеме да финансираме една страна, която след 4 години може да фалира. Защо го правим това? Защо не даваме отговор на новото правителство? Откъде идват тези средства и дали са реално дадени на гръцкото правителство? Този отговор ние го нямаме. Днеска даже имаме и изявата на гръцката народна банка, т.е. Централната банка на Гърция, който каза, че ще е страшен хаос, ако излезе от еврозона. Не, тя даже предвижда, че ще има банкрут. Mm-hmm. Т.е. виждаме една заплаха от собствената си национална банка. Всъщност, обаче, както аз споменах и на друго интервю, което имах с вас, тя не е национална банка на Гърция, тя е в частни ръце. И собственост на тази банка е именно МВФ. Сега да спреме, за да не мислят народа, че български народ, че говорим с конспирации. Това са двата елемента. Третият елемент е Европа иска ли да има ли желание да реши този проблем? Или иска да премине този проблем от Гърция, да се трансформира португалски, испански, ирландски проблем? Или за тях, за те казват, че Испания и Португалия са си провали реформите, се справят много добре. Вие обаче отказвате да правите реформи и промени, за това... Всичките реформи, които са били необходими да се случат в Гърция, повярвайте ме, са се случили. Включително и за приватизация. Тогава за какво според вас се случва това? Какво Защото се цели? Защото не стигат държавните средства, събираните данъци от данкоплатците, да изплащат тези първо ненужни, защото вече много късно са дадени тези средства, и първо неясни изплащани кредити. Тук е проблема. И аз питам, има ли желание Европейски съюз да реши този въпрос? Как предлагате да опрости тези лихви? Това ли предлагате? Да обясни. Останалите държави обаче ще кажат, че това е абсурд. Лихвите не е проблем. Размера на така наречени предадени средства, дали сте опрости? Аз не говоря даже и за лихви, и за главници. Аз говоря за 50% от дълга. Иначе, и да имат желание да вземат тези средства от гръцки данкоплатци, няма откъде да ги вземат. Няма откъде, защото богатите хора, които уж налагаме високи лихви, елита икономическия на Гърция, отдавна не живее в Гърция. Не говориме само житейски, ние говориме и финансово. Тя е преместена в по-близки страни до Германия, Швейцария и в други офшорни зони. Не казвам нещо, което и в България не е реалност.
така понякога се притеснявам, защото много политически лица на България сравняват гръцките заплати и пенсии с българския. Това е абсолютно грешка. Защо винаги трябва да се съмняваме с средното положение и никога да не питаме как може германците да получават 10 пъти повече заплати от българите. Защо искаме винаги да сравняваме с най-лесното? И да казваме една истина. Защото най-близо до нас. Не, ние мислиме, че това е много близо до нас. Фактически, това е много по-далече, защото нашите страни вече нямат индустрия. Нашите страни вече няма да имат и търговия. Нашите страни, без да имат тези сектори, финансовите сектори, икономически сектори, те не могат да стъпят. Въобще даже да говорим за сектора на услугите. За това ли Ципрас замина днес за Москва? Не. Какво очаква от там? Ще дойде ли решението на проблема? За мен тази политическа стъпка и постановка, бих рекал тази стъпка, не помага в нищо. Защо? Защото е ефтино. Ефтина стъпка, това, което прави в момента. Това се опитва да покаже Ципрас с отивайки. Мисля, че всеки родина човек по някакъв начин да заплаши министрите на финанси, които днес събират. Това не е решение. Москва не може да реагира, Москва не иска да реагира и е много късно вече Москва да се включи. Ние очакваме винаги балканските страни, балканските народи и политическите демони, които ни управляват, очакваме някой друг да ни спаси отвън. Те се интересуват, имат за техните интереси, се интересуват за техните граждани и за техните икономики. Сега, колко много се интересуват и самите те, вижте заплатите и на техните страни и нивото на възнаграждение. Това е ясно. Чакайте да разгледаме една друга спекулация, която се потвърди, че посещението в Москва всъщност може да е повод да се иска Гърция потенциално да участва в новата банка за развитие БРИКС, която е създадена, както знаем, Бразилия, Русия, Индия, Китай и Южна Африка. Тя има фонд за резервни ситуации. Доколко е възможна тази теория? Защото ако Гърция погледне към БРИКС, това вече звучи доста сериозно. Да, Гърция може да се обърне не само към БРИКС, може да се обърне и по-отделно на тези страни, включително Китай. Да, с Китай преди година и половина е предложила с по-ниска лихва кредит, при положение, че ние сме членове на Европейски съюз и на еврозоната, би трябвало да се финансираме и да се кредитираме с по-ниска лихва, но нашите кредитори, лихварите, решиха, че трябва да е 7 пъти по-висока. Политически те не са приели китайците. Нямало политическо решение или разума, ако щете, ние да одобриме предложението на Китай да финансира гръцката икономика. Не мисля и да се... Присъединяването към БРИКС обаче е нещо различно. Тук вече говорим за банката, която реално е конкуренция на Световната банка. Тоест, ако Гърция погледне точно така на изток, нещата стават малко по-различни. Да. Възможен ли е този сценарий? Ципрас ще има ли когато тази смелост? Когато в ръководството на дадена страна имаме политически представители, които са професионалисти, които нямат нито една осигуровка в пазара, всичко е възможно. Но проблема на Гърция не е откъде сте се финансира. Проблема на Гърция е, че тя е с унищожена икономика и с неясно, непреведим финансов бъдеще. Какво се нуждае да се направи в Гърция? Реформи не за една стъпка напред, две назад. Реформи за развитие на икономиката. Гърция финансово е обезщетявана от години. От ясно. Много от години. Турски поток е част от този план. Нека само да видим какво се случи днес. Оказва се, че потвърдение на външния ни министър Даниел Митов, газът за Европейския съюз ще тръгва от Гърция и България. Съобщението направи той след срещата с гръцкия си колега Никос Кодзиас. Между другото, с гордост беше заявено.
Идеята за реализиране на вертикалния газов коридор съдържа всъщност най-сериозен потенциал за енергийната сигурност на Югоизточна Европа, а и на целия Европейски съюз, добавя още Митов. Не стана ясно обаче защо не се състоя срещата между нашата страна и Гърция, която беше предвидена за 12 юни. На нея трябваше да се подпише именно споразумението за интерконекторната връзка. Гръцкият външен министър отговори, че това ще стане, но не каза кога. Обединените усилия на всички държави от региона за справяне с общите предизвикателства в енергийната сфера ще доведат до по-бързи и устойчиви резултати. Затова нашата страна има интерес и участва в реализацията на стратегическите инициативи на Европейския съюз за изграждане на необходимата инфраструктура и диверсификация, разнообразяване на енергийните доставки на Европейския съюз. Това са Южния газов коридор, междусистемните връзки по оста Север-Юг, инициативата за вертикален газов коридор, който ние днес обсъдихме, достъпът до втечнен природен газ, както и реверсивен принос на енергийни потоци в Източна и Централна Европа. За българската страна идеята за реализиране на вертикалния газов коридор съдържа най-сериозен потенциал за енергийната сигурност на Югоизточна Европа, а и на целият Европейски съюз. Трябва да си кажем, че енергийната диверсификация и енергийния съюз на Европейския съюз започват от тук, започват от интерконективността между България и Гърция. Това за нас е основен приоритет и очакваме не само да остане, а и да бъде поддържан като основен приоритет в рамките на Европейския съюз. Господин Коламари, за да разсъждаваме сега върху това, което чухме. Външният министър на Гърция беше при нас. Чухме изявлението и на нашия външен министър. Не се случи тази среща. Защо? Всички залагаме много. Интерконекторна връзка ще има. Но... изключителен, интелигентен българския министър, господин Митов. Но това, според мен, вече вината е в ръцете на гръцкото правителство. Но неизбежно да се случи някога и в някаква наша страна да премине този газопровод. Знаете, аз понякога се питам защо трябва въобще ние да очакваме да минава всичко чрез Турция, при положение, че може да решиме и нашите съдби по различен начин. Даже при положение, че България и Гърция си имат собствени енергийни ресурси, включително газ и нефт. Но това е един въпрос геоекономически, геополитически, които ще отговарят други поколения, а не ние. Мога да ви кажа, че искам да се върна малко на темата относно европейската икономика и влиянието на гръцката криза. Интересен момент е, че германското или немското чудо е построено и основано върху опростяване на гръцките репарации. Това е една, мога да кажа, да ви кажа, една политическа тайна между Германия, между германския и гръцкия елит за над днесни 500 милиарда евро. Тоест, немското чудо е построено именно в парите на гръцкия народ. Защото Гърция е отказала да се иска тези пари от Германия. Мога да ви кажа, че никога не се отказала, слава Богу. Това пари за какво са били дадени, припомнете ми аз. Германия на Втората световна война унищожи 75% от инфраструктура на Гърция. По време на Втората световна война ние сме имали над 1,3 млн загинали по време на войната или по време на времената на и на недоимата. Но най-важният момент е, че Германия взе, открадна, би казал, тогава, нали, всичките държавни средства и пари, включително и гръцкото злато. И мога да ви кажа, за ваша информация, че в тази Втората световна война участва се и България от страната на Германия и Италия, която и което българския народ изплати репарации на гръцкия народ, италианския народ изплати, т.е. италианското правителство изплатил е репарации на гръцкия народ. Но Германия единствено продължава да дължи. Германия, която непрекъснато има
имунитет, ако искате, икономически, политически в Европейския съюз. Знаете, политическия елит на Гърция никога... германците. За какво казва и последен въпрос? Давайте, какво казва? Трябва да се бомбардира през 50 години Германия. Добра шега. И все пак, кажете ми, защо гърците, ще кажете, това е тайна сред политическия елит, която обаче се знае от всички. Да, защото... Защо не си искате тогава тия пари? Не може да ги искаме при положение, че повечето от 25 години германските, ако щете, служби, правителства са изкупили лидери и гръцки народни представители, да не искат никога официално тези средства. Ясно. Това е и корупционни схеми, разбира се, които канали да минават... Ако влезете в политиката, можете да ги поискате. Аз мисля, че българската политика ми е по-близо. Добре, продължаваме да следим това, което се случва в Гърция и какво всъщност споразумение ще бъде постигнато между МВФ и външните министри. Със сигурност и да сте спокойни, че гръцките банки няма да имат застрасения. Аз лично моите спестявания ги държа на български и грецки банки. Благодаря ви много за този разговор. Ние ще продължим с темата за енергетиката. България поиска интерконекторната връзка с Гърция да е 8 пъти по-голяма от първоначално предвидената. Откъде обаче чакаме да дойде толкова голямо количество газ? Отговорът след минути. Останете с нас.